Доди. Кажи сега къде... Додинка, погледни тати за малко само. Тати. Ехо. Усмихни му се. Кажи Я ми кажи къде на е тати. снежният човек. Я кажи цинга-манга. Айде нататък. Давай. Свободно. С Пресветия Богородице да... Включвай напред. Айде, усмихни се, мами. Ела там. Ела при нас. Усмихни се, Доди, ела. Айде, усмихни се, бе. Стой! Стой! От гъста. Давай назад сега. Ей, така може ли да сложим? Не. Иди сега там да ги снимаш. Тук ми е много добро осветление. Айде сега напред, дай. Дай ръчката напред. Ръчката напред, Доди. Ръчката напред. Айде, карай. Напред. Лана, не само за да забиеш. Айде. Иди при тата. Айде, натискай педал. Айде, ела. Айде малко и тя да се повози. Ела тук и ще я махнем. Карай тук. Карай, гледай него. Айде. Браво! Ти си голям герой, бе! Води се, Ани. Ти си голям. Чакайте да ви снимам. Ехо, дечица. Я, Анинко? Айде сега, Доди назад. Дай назад. Ей, там направо. Браво. Още малко назад. Стоп. Айде сега ръчката напред. Давай напред. Ръчката напред. Напред. Ръчката. Първо ръчка. Така. Айде, ще я карай напред. И волана там върти. Стоп. Назад сега. Ръчката назад. Назад. Така. Айде сега карай. Тягай ни го пред. Чакай. Ой. Ай. Давай назад. Айде, мама. Давай. Мислете. Айде, Ани ще те гони сега. Гони го, мама. Иска да се вози. Да. Айде, мама. Ръчката напред и карай натам. Айде, ела при мама сега. Я ела тук. Не съм. Стой! Напред! Дай ръчката напред, бутни! Стой! Бутай напред ръчката! Напред! Няма бъхи! Ако искаш да вървиш напред, ръчката напред. Я бутай сега, натисни. Стой. Напред ръчката. Животворящ Твой дух, сега и винаги.